И така, хора, време е за матч с Айнтрахт Франкфурт. Време е за мечтания сблъсък с Франкфурт, наистина. Чаках до този матч, наистина много се надявах. И днес ще ми се сбъдне още една мечта, свързана с сините, а именно да видя пълен национален стадион само с ЦСКА. Да, видях нещо долу горе такова в матч с ЦСКА за финала за купата, но беше половин стадион с ЦСКА. Така че днес ще видя пълен стадион до дупка само с ЦСКА. И то в какъв матч само. Може би това ще е... Бил съм и на Арсенал, ще я кажа, че може би това е най-големият съперник, който съм виждал на живо, но бях и на Арсенал и Лудогорец преди години. Но пък това ще е вторият най-голям съперник, който съм виждал на живо. Марио Гьоце, Коло Муани, който най-голямо ще иде в Пари Сен Жермен. Голям матч наистина за сините. Мечтаем наистина за синя победа. Никога не съм виждал Левски в груповата фаза, на който иде европейски турнир, така че днес ми се струва, че не точно днес, но след една седмица се надяваме, че ще го видим това нещо. Голям матч наистина ще Франкфурт, ако ги отстрани, това ще е една от най-великите победи в последните 10 години за Левски, ако не и най-великата победа на Левски в последните 10 години. Така че надяваме сините наистина да направят чудото. Уелтън да ги разхвърлят. Прогнозът между е 2-0 за Левски с гол на Уелтън и на Андриан Краев. Много тежко ще бъде, ще има между около 3000 фена на Франкфурт. Предупредиха ме тук да внимавам, защото били опасни феновете на Франкфурт, ама били опасни, човека. Феновете не си писаме, човек. Не, попаднаха на грешния отбор. Не сме Барселона, не сме Арсенал там да превзява чужди стадиони. Това не е просто матч. Да, трябва да се забавляваме на стадиона, обаче това наистина би била на много ценна победа за Левски, защото ако Левски бие Франкфурт и отстраняваме това в Франкфурт, влизаме в групите. Отделно ще има още 3 влога, ако влеземе в групите. Отделно, че много пари ще получат сините. Може би ще се спасим от фалит със сигурност, ако влезем в групите, така че това не е просто матч или бонус, както го наричат. Ако мога да ги бива, наистина ще е страхотно. Аз съм много надъхан, много ентусиазиран. Пак няма да имам глас, но възстанових си го между гласа, тия дни никакви видеа не съм снимал. Само за да може да ми се възстанови гласа за Франкфурт, понеже да поел Бершава не ми остава никакъв глас. Така че да се надяваме, че днес ще има поводи да дерем гърла. Най-сетно доживях да видя голям матч на Левски. Народа продължаваме така, че едно да продължаваме така, мечтаваме си за синя приказка. Пожелавам успех на сините. Аре мате, палиме към националния стадион, Васил Левски, аре мате! Отиваме към Франкфурт, надяваме се вече на чудото да случи. Каква е твоята прогноза? Каква е твоята прогноза? Моята прогноза е 2-1, в смисъл последния момент. За последната секунда да вкарат, надявам се. Последната секунда очакваме да вкарат. Тук има на стадиума. Все още пръч, който там феновете на Франкфурт. И лека полекичка. Се пълни стадиончето. Тия се развикаха тия кенечи. Тотално ги развикахме. Добре. Опа! Але почва се. И са болески! И са болески! Обичаме те! Okay.
пълни се вече стадиона. Пален до дупка националния. Освен естествено тия там, но всичко си е пълно. Ти се отрепваме в хорото.
Опа, топката идва при нас. Браво, бе! Браво, бе! Опадат тия, бе, какво си позволява? Ние ли си позволяваме да спалим, а те ще ми падат, тя беше. Една дмитра да сме запалили. Те знаят, че няма да имат повече гостувания от този сезон. Дай, дай! Дай, дай!
Съгравям, че да последна нещо. Хайде! Последните секунди! За Болески! За Болески! Лески е! Лески е! Шампион! Але! За Болески! За Болески! За Болески! Лески е! Лески е! Шампион! Ай, капа! Точно това е правилният момент от кръна. Хайде! Мале! Голям матч, че не голям матч. Велик матч, хора. Това е най-великият блок в историята, казвам ми. Това е велик матч. Ето лигата на конференцията. Купата! Хайде! Голям матч! Абе, хора на купа, вече сме на стадиона, бате. Голям матч. Добре. Голям матч, момчета, голям матч. Къде отидем? Айде. Айде, снимка, айде. Айде, момчета, айде. Голям матч. Велик матч, момчета. Велик матч, не му повярвам, това беше просто... Ударо беше това наистина, голям матч, не му повярвам. Потен съм, без те искрена поставям. Велик матч, имам надежда за реванша. Много ще е тежко, съдята няма да го коментирам, ужасяващ съдия. Просто не знам какво да кажа, но
Велик Влад Чукчет. Велик Влад, Велик Влад, това ще е бате най-великия лук и старата кава ми. Това беше просто и двата гола фанах, бате му и кава. Просто момчета, оле мочка и бе, айде! Желая Левски до края. Але, бате, Велик Влад Чукчета. Велико момчета, велико. Мнение за мача. Мача беше такъв, какъвто хората заслужаваха. 40 000 да си изсипат, вероятно от Гоце Седелчев, Добрич, от Видин, откъде ли не. Това гол си го заслужиха хората. Много заслужен гол. Къде е фанал там да изпраска? Да, и дано има повече такива мачове с български отбори. Прогноза за реванша. Има ли шансове за Левски? Шансове винаги. Днес го видяха, но за прогноза ми е трудно да ти кажа. Зависи от тях. Там викам феновете. Там играчите на Франкфурт излизат. Се прибират тъжно в автобуса. Бабан Андреев. Е, нормално, то такъв мач, естествено, че е изморен човек, това са Франкфурт. Уелтън, велик. Голям лорд. Голям. Тръгват си сините герои. Айде. Велики. Големи. Хора, пак си Томислав Русев, нямаме гост, нормално с такъв гол, еуфория уникална, това беше наистина най-великият гол, който съм виждал в историята наистина, през живота ми. Ти на колко години си, мой случай? На 18. Аз съм бил точно на 18, когато бях същия гол, същата врата, пак срещу германски отбор, Штутгарт. Мишо Вълчев, шампиона на Германия, Штутгарт, същата минута на същия гол. Така че... С последната минута пак. Да, пожелавам ти много такива голове да видиш още. Да. Само Левски. Само Левски. Довиждане. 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 Аувидазен. Аувидазен! Мале за голяма ръката. Айде, довиждане, момчета. Довиждане. Тръгват си. С полицейската кола. Велик матч. Велик матч. Уникален матч, наистина велико. Просто не мога да повярвам. Историческо. Нямам глас наистина, просто не знам вече аз какво да кажа. Баси великия влог. Велик влог наистина. Велик влог, велик гол. Видях и аз пълен стигнал, видях как стадиона се взривява. Аз ги взривяваме във Франкфурт, това ще е вече черешката на тортата. И така хора, велик матч наистина, велик матч. Това се усеща като победа. Този матч се усеща като скапа победа. Нямам глас наистина хора, нямам глас. Грачене, ще грачиме до края от това, няма как бъдете, просто такова дранена голата, не имам наистина. Това е един от най-уникалните голове, които съм виждал като важност наистина. Ако успеем да отстраним Франкфурт, това ще е от най-ценните голове, които съм виждал. О, велик матч, братленци, този влог ще изкърти, влога просто е уникален, пичове. Най-великият влог, до който сме правили до момента, може би надяваме се, че ще имаме възможност да правим още такива влогове велики. Праските палеца, ако искате, аз не знам, искате ли, искате ли. Просто надявам се, че влезем в групите да мога да правим още влогове. Да, още ми звучи наистина малко трудно да влезем в групите, но след този матч, ако играем по този начин, както играхме днес, наистина имаме всякакви шансове наистина да ги и да ги измъчиме тия Франкфурт, някакви, те да знам, брат, Дуспи. Това е шанс ни да биеме с Дуспи. Ако някой ще биеме с Дуспи, от сега го казвам, ще бъде срещу Франкфурт. Нямаме други шансове просто. Роналдо, междуто пропуска на Роналдо, сега да няма хора, които да го нападнат. Роналдо даже видях, че плачеше след матча.
от радост, не знам просто, и даже като се снимаше там с феновете и там видях сълзи в очите му, наистина Роналдо уникален. Голям пропуск, няма да го виним Роналдо, дори да бяхме загубили матча, просто Роналдо ни прати тук, ако не беше Роналдо, нямаше да стигнем до този матч с Айнтрахт. Уникална синя подкрепа, пълен стадион, пълен до дупка, без празно място. Там може би в гей сектор има някакви празни места, но брат, пълен стадион, човек, пълен. Тия Франкфурт, страшната агитка, какво. Къде, къде бяха, не ги чухме цял матч, бе. Надвихахме ги тотално, видяха какво е публика. Видяха какво е истинска публика, истинска подкрепа. И очакваме пълен гостуващ сектор в Франкфурт. За съжаление нямам пари да отида в Франкфурт. Малко ми е тъпо, наистина много ми искаше да отида, но просто нямаме паричните средства. Наистина велика победа. Просто няма, пак ще откарам до 6 сутринта, за се приврах. Кибичахме по спирките един час, докато се привареме. Задръствания, лудница. Уникално наистина, бата. Просто велик матч наистина. Един от топ 3 най-велики матчи, които съм гледал. Даже направо поставя на първо място. Човек, не ме интересува. Да, ЦСКА за купата беше велико и Сапоел беше велико. Но брат, това е Франкфурт, бе, човек. Това е Айнтрахт Франкфурт. Марио Гьоце, Кевин Трап. Какви ли не, уникални имена. Левски наистина, без да се изхвърляме. След този матч наистина съвсем реално изглежда Левски. Дори да се бори за титула. Надяваме се, че това ще се случи. Просто велико, бате. Това е Левски. Доживях и аз да видя някакви велики мачове на Левски, бате. Цял живот гледам Вадуц, Хамрун, Айко Арнака, Тричковски, Мричковски, кой не се изреди там, Хайдук, Сплит, някакви таки Мари Бор, някакви таки отборчета. И накрая най-сетне Левски играе в футбол. Това е най-силният Левски, който съм виждал някога наистина. От този Левски на Мъри Стоилов, дето бихме, тя се каза финала, срещу Паок, Лудогорец 3 на 2 за купата. Това е най-силният Левски, който съм виждал от тогава. Благодарим наистина. Спрете да се делите левскарите. Мъри Стоилов и Ники Костов са най-големите, защото този отбор, тези футболисти бяха привлечени от Мъри Стоилов. Той взе този отбор, той взе тези футболисти, видял е качество в тях и ги привлече, а Ники Костов намери просто тактиката ли, не да знам брат, просто намери начин Левски да играе в футбол и да бие. Така че уникални наистина Мъри Костов, нека да няма скандирания против клуба, нека да си подкрепаме, нека да си подкрепаме, виждаме какво става. Тия Франкфурт си мислиха, че ще дойдат тук, сами ще се биеме, ние 0 на 3, 0 на 5, какви са тия Левски, бате, някакво нормално селско отбоч там от България, какви са тия България, бате, какви са тия България, бе? И им показахме, това е просто Левски, това не е някакво нормално отбоч, това е Левски София. В момента наистина най-добрият футбол в България. Надяваме се на шампионската. Айде да не прекараме. Ще видим какво ще става. Втори матч с Франкфурт предстои. Другата седмица. Велико наистина ще бъде. Така че да, хора, ако ви е скефил влога, наистина легендарен влог, праскайте палеца нагоре. Абонирайте за канала с камбанка, ако имаме още влогове, полезваме в групите, няма как. Така че да, хора, това ще бъде този легендарен влог. Аз бях Валесал, довиждане и до следващия път.